Уважаеми госпожи и господа, скъпи гости, приятели, добре дошли при нас тази вечер. Тази вечер сме се събрали, за да почетем паметта и таланта на една личност и човек, която оставила много дълбока следа в историята на нашия Димитровградския театър, актрисата Златина Тодева. С нас е и нейната дъщеря Гергана Тодева, която е и специален гост за събитието тази вечер. В момента тук в залата има и много колеги, които са работили с мама Злата, както обичаме ние да я наричаме, в гилдията. Така че по-голямата част от вечерта ще протече в разговор, за да можем да държим спомена за духа на тази жена жив в нашия театър. Сега искам да поканя директора на Общински драматичен театър Апостол Карамитев, господин Тодор Боянов, за да ни разкаже на всички за идеята и въобще всичко за наградата лице на Димитровградския театър. Добре дошли и от мен, приятели и колеги. Тази вечер се събрахме, за да връчим за първи път една награда, която екипа на театъра учреди тази година и е част от фестивала на актьорското майсторство Любимец 13. Както вече разбрахте, ние нарекохме лице на Димитровградския театър. Какво представлява тази награда? Тя се връчва на творци, които са оставили дълбока следа в историята на нашия театър, които със своята дейност са допринесли за оформянето на облика на Димитровградския театър. Тази вечер за първи път ще я връчим посмъртно на великата актриса Златина Тодева. Наградата ще получи дъщеря и Гуга. Направо така се обръщам. Няма какво много да говорим за самата награда, то вече е ясно. Предлагам да пристъпим към самото връчване. Господин Славов, Гуга, заповядай. Гуга, за мен и за екипа на Димитровградския театър е огромна чест да връчим тази награда посмъртно на един човек, с който ние много се гордеем. Гордеем се, че има много хора като нея в този театър, който са оформили лицето му. И нашия театър, въпреки някои тежки години, е театър със свое лице. Димитровградския театър винаги е бил на театралната карта на България, така че приеми тази награда в знак на благодарност и поклон към всичко това, което тя е оставила. Тя е била, тя и ще бъде част от нашия театър. Заповядайте. Благодаря. Не знам какво. Освен едно голямо благодаря. Извинявайте, вълнувам се. Мислех, че ще ми се размине. Убедена съм, защото много знам. Аз също съм била тук. Част от живота ми също е минал тук. И съм убедена, че майка ми сега е много щастлива с тази награда. Много би било хубаво да си я взема сама, но в живота е така. Но сега се надявам, че мамата е с нас на тази сцена, която тя толкова много обичаше. Това мога да кажа. Благодаря ви на всички, които сте възродили духа и предполагам, ще се постараете да върнете духа на този театър, който винаги го имало на картата на България. И се надявам, че така ще продължи. Защото самото население винаги е искало тук да има театър. И се надявам това да е винаги.